Ден 15. Йоан, 15 глава. Йоан ни дава прост образ. Лоза, пръчки, плод. Пръчката няма живот сама по себе си. Тя живее само ако е свързана с лозата. Исус казва: пребъдвайте в мен. Йоан ни показва, че животът идва от връзката и плодът от пребъдването. Исус добавя: ако се свържим истински с Него, молитвите ни ще бъдат чути, а плодът става видим. Ще се обичаме един друг, както Той ни е възлюбил. Прочети Йоан 15 глава днес и си задай въпроса: в какво пребъдвам и какъв плод дава това в живота ми? И да напомня, на 1 февруари ще бъдем на живо. Ще изтеглим томболата и ще обявим победителя на луксозната Библия. Също ще говорим за въпросите, които ви вълнуват от Евангелието на Йоан. Може да изпратиш въпроси чрез линка в пинатия коментар. Отбележи си: лайв 1 февруари 18 часа.